Ало, чуваш ли ме? Чуваш ли ме? В телефона ли си? Гледай сега, спри да те обяснявам, че съм боклук съм, голям боклук съм, голям педра станах. Обаче без тебе не мога. Ще спирам да пия, ще спирам да ти образувам шимари на лицето, ще спирам и да бием детето по цял ден, като се напием. Ти ще бъдеш винаги моето голямото любов. Винаги когато съм целувал някой друг, като си сетя как съм целувал най-голямото ми любов и съм спирал да я целувам с тази моята педраска уста, направо спирам. Ако ти не си с мене, ще си обрязвам още един път. Она е работа. Ще става още по-малко кожа. Ще стана 2 пъти обрязан, 3 пъти заради тебе. Накрая ще ми падне главичката. Като не искаш с мене, ще хора с половин пишка. Това е. Не мога ли с теб да бъда, половин пишка да имам. Ето, казвам на Господ, ако има горе да чува. Не мога ли да не се ли върнеш при мене, половин пишка да имам. Много те обичам.